Здравейте, скъпи приятели, с въпросите, които отново сте изпратили на нашата електронна поща. Иван Милев се интересува от мнение относно пистите, проектирани от Херман Тилке, дали те не са твърде еднотипни и често има упреци към тях, че не стават достатъчно добри състезания. Значи, пистите на Херман Тилке в огромна степен имат много общи елементи. Факта, че обикновено след дълга права идва остър завой, че те са по-скоро изградени върху така, равнинни терени, нали? Не се търси от неговото проектантско бюро някаква особеност в релефа, с изключение, примерно, на пистата в Турция, която е смятана за вероятно и най-добрия му проект. Но като цяло има прилика в проектите, които Тилке е направил и при промените на някои от вече съществуващите трасета, да речем Нюрбургринг, първия сектор. И тези упреци са пряко свързани с типа състезания, които се провеждат на трасетата, които бюрото на Тилке проектира, а именно състезания, в които изпреварванията стават не толкова лесно, в които има повече бавни и средно бързи завои в сравнение с скоростни криви. Скоростните криви обикновено са 1-2. Така че в огромна степен съм съгласен с това, че си приличат и че състезанията не винаги се получават добре на трасетата, които те са проектирани. Но от друга страна, това бяха изискванията на ФИА за безопасност. Всички писти на Херман Тилке са направени с презумпция, най-вече за това да няма тежки инциденти, да не загиват пилоти по един или по друг начин. Голяма част от трасетата са направени с презумпция един пилот направил грешка по един или по друг начин да може да продължи, да няма онова отпадане, от което много хора се оплакваха в миналото, че си похарчил някакви огромни ресурси, за да направиш един автомобил в Формула 1 и една малка грешка води до загуба на участието ти. Това също, между другото, беше част от изискванията към пистите на Херман Тилке. Сега всички хора се радват на зоните за сигурност с чакъл, спаще се върне на подобна конфигурация. Видяхме по време на Гранд При на Тоскана как всички бяха толкова възторжени от една доста по-стара писта в крайна сметка и така нататък. Така че пистите на Херман Тилке полека-лека според мен също ще започнат да се променят. Още повече, че неговата роля в спорта вече е съвсем различна. Сега, каквото и да си говорим, съдружник в неговото конструкторско бюро беше и самия Бърни Еклстън, така че там нещата изглеждаха много ясно подредени. Ако искаш да построиш писта за Формула 1, както беше случая с турците, примерно, или с китайците, или който и да е друг домакин на състезание, просто се обръщаш към бюрото на Тилке, плаща съответните пари, от които големия бос Бърни взима един нелош процент и така нещата се случваха. Сега тази картина е доста по-различна, но и изискванията се попромениха, защото виждаме по какъв начин се търси повече атрактивност, изпреварвания, изравнявания на силите и ролята на Тилке намалява. Някои промени вече по самите писти не се правят от неговото бюро. Но по какъв начин това влияе на развитието на спорта е трудно да се каже, защото според мен всичко трябва да работи в някаква хармония. Тоест, изравняваме силите между отборите финансово, изравняваме някакси качествата на автомобилите и правим пистите по-атрактивни. Но пак казвам, това са някакви перспективи, които няма да се промени в картината във Формула 1 толкова скоро. По-скоро са по-далечни и ще бъде любопитно по какъв начин някои от вече съществуващите писти ще започнат да се променят, защото съм почти сигурен, че и това ще се случи. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.